Да знаете, когато напишете Лего или кажете Лего на YouTube, излиза един канал. Ето една снимка или просто когато напишете Лего, има един канал, който идва и да, когато има едно, където не е просто. Дали знаете тези, където ги слагате на колите на Легото, тези ги тъвче и това е нещо невярно, за това, че искам да го бенете, искам да се абонирате и дано да го спре. Дано YouTube да знае и да го спрат. Моля, YouTube, моля!